Здравейте, днес ще ви представим един страхотен нов продукт. Това е детският двуезичен лаптоп на Lexibook с любимия герой Стич. С този лаптоп децата могат да упражняват различни активности, да учат буквичките, цифрите, има музика, различни песнички, мелодии, могат да го използват и за да научат нотичките. Сега ще ви покажа една от активностите, която е с кратки думички. От бутончето активности, когато го натиснем и изберем съответния код, ще се стартира дейността. Сега натискаме произволен бутон, да кажем П. Птица. Слонче за С. Зебра. Жираф за Ж. Заповядайте в играчките.com. Очаква ви този страхотен лаптоп. Един прекрасен подарък за Коледа или за всеки повод. Това е една наистина страхотна, както казваме ние,